Ресни си играта, ама не я резка наглавен, защото ще останат наглавен. Ресни си играта някъде надалече. Ясно. Сега можеш ли да видиш? Не, пускам рестарт. Добро, не знам, кажи десита, кажи. Гледай. Гледаш ли? Дал е лут. Трябва да даш към мене, брат. Банвам го. Защото и не е мук! Пич на мой екран, дори не съм го стрелял. Дори не сте ме пизчекнали. Някакво та пизчеквам, бе, лут. Защо? Брат, гледай. За да питаш. И гледай патроната. Ама аз съм бан за без... Блъсни го. Айде, момчето, избегат Палермо за щастици! Кукунци за щастици! Ако даде уина с цепето да вкарваме някакви коли моли, да джиткаме. Добре, се имам доверие, ама не харесва. Говориш, бе, брат.